Колеги, здравейте! Пресконференция на старшите района на ЦСКА след победата с 2 на 1 и обсъждане пред вас. Добри Пев, може ли да се каже, че мачът за вашия отбор беше труден днес, въпреки победата, че си успех на ръка? Благодаря, мачът не беше лесен, рано останах човек по-малко. Е по наша вина. Отново двоен критерий. Важното е, че момчетата вярват в качествата, воля за победа до края на мача и това се получи. И не е целият мач. Да, може и в повече такива мачове. Но не 10-11, трябва да преди. То представяне като характер, като тактическа дисциплина. Това е много важно. Само подехте тази тема отново с Вие Яр беше след такова решение да бъде изволен ваш футболист. Как ще коментирате? Аз ще допълня нещо преди малко с господин отвън пред вашите колеги. Питах на Чочев бил отбил се ударил, не викам Чочев беше настъпен. След като за настъпване, първото по време има червен картон, защо да няма второто за настъпване? Пак че бъде. Това казвам, двойно реши. Много ситуации се показаха като е нас, а на други бил не. За абсолютно идентични ситуации. Спирира на атаката, контратаки и така далее. Но, дай Боже, някога да бъде нещо. Ивано Чочев не спира да бележи. Смятате ли, че в края на сезона ще стане гол майстор на първа лига? Пожелавам, защо да не стане. Има качество, справя се много добре. Освен организатор на играта, има и гол майсторски умения. Футболно. Пожелавам. Днес се изправихте срещу Христо Янев. Какво е вашето мнение за младата вълна треньори в българския клуб? Светослав Петров, Томаш, Кунчев. Ето, познавам и да видя ги познавам, повече съм ги тренирал. Пламен Николов също беше, справя се много добре, но за всичко трябва и време да се натрупа опит, защото им пожелавам успех. Отскоро са треньори, което означава, че им харесва и, как казвам, успех и да продължават напред. Други въпроси, колеги? Благодарим ви и благодаря.